Опитваме да намерим такава позиция, в която игровият режим е принуден. Няма спонтанно избрано намерение аз да съм някой. Принудата идва от някаква травма, тя обикновено е лична. Но в случая има съчетание между личната травмираност с това, което предлага драматургичния материал. И това е находката. Ползваме текст от Библията, почти целият сценарий на Хирошима Моя любов и част от Виридиана. И Моя любов, режисьор съм аз, Валери Пърликов, участват Танета Янкова Пърликова и Николай Чиков. Когато имаш свое пространство, започваш да работиш много по-интензивно и намерението ти отива по-далече в спокойствието на това, че има къде да се реализира. Същинската свобода е такава метаморфоза. Ако това е едно теоретично определение, практическото би било, ако не се чувствам достатъчно уютно и не искам да съм тук, просто мога да стана и да се тръгна. Акт. Фестивал за свободен театър. 14-18 ноември. София. Заповядайте. Заповядайте.